Добро утро на всички! Днес съм решил да посетя връх Половак. Той се намира в Лозенската планина, близо до София. Начална точка за маршрутът е покрайнините на село Лозен, малко след самата сграда на БЧК. Има голям паркинг, на който може да спрете. Доколкото прочетох, до място може да се стигне и с автобус номер 5, но затова не съм много сигурен. Ако мислите да използвате автобуса, трябва да проверите малко по-подробно дали е така. Като цяло пише, че маршрутът е лек, около час и половина, като се минава до Лозенският манастир Свети Спас. Връх Половак със своите 1182 метра е третият по височина в Лозенската планина. От него се откриват доста панорамни гледки и към Витоша, и към столицата. Освен него, днес съм решил да посетя и два водопада. Но кои са те? Ще разберете, разбира се, ако останете до краят на видеото. За сега времето не е много хубаво, облачно. Ни го дава да вали и се надявам да е така. Но дори да е така, важно да отделяме настроение и да се радваме на красивите места в България. Птичките пеят, началото на април месец започва пролета и сезонът на водопадите, но за тях малко по-късно. А сега да се насладим на прехода до първият ни връх за деня. Останете с мен, за да се полюбувате и вие на тези прекрасни гледки, които ще видим днеска. Стигаме до първото разклонение. Отдолу има направена чешма и няколко пейки. Тук има информационни табели. Следваме бяло-червената маркировка към връх Половак и Лозенския манастир, разбира се. Продължаваме по този път, а не нагоре. След около 600 метра трябва да стигнем и самият манастир. И оттам вече се отклоняваме към нашата дестинация връх Половак. Като цяло до манастирът може да се стигне и с малко по-висок лек автомобил. Както виждате, пътят е черен, но става за автомобил. Като разбира се, на мен целта ми е да се направя разходка след колата, а не да стигна възможно най-близко с автомобила. Затова и самият маршрут не се движи през цялото време по този черен път, а се движим главно през гората, с което намаляваме разстоянието и ще стигнем по-бързо. Но ако вие бързате или искате просто по-бързо да стигнете до самият манастир, може да използвате да се качите в максимално нагоре с автомобила. Ето, че достигнахме и самият манастир. За върха се продължава нагоре, а който иска може да посети и самият манастир. Има някакви кучета, но определено те не са опасни. Който желая може да го посети, да го разгледа. Има чешма, от който може да се налеете вода. Това е второто място за момента, откъдето може да се налеете вода, ако имате. И тук започва да се разкриват вече малко по-хубави гледки, но ние продължаваме към целта, за която сме тръгнали, а именно връх Половак.
Ето, че достигнах и първата дестинация за днес. Гледките са просто невероятни. Но ще ви ги покажа след малко. Ето и самата табела. Върх, полуврак, 1186 метра. На места говоря, че е 1182, тук пише 1186. Сега за 4 метра няма да спорим. Както виждате, дори тук две от буквите са променени. У и Г. На места може да се срещне като полуврак, К с Г накрая, с О или Су. Различни наименования може да намерите. Като цяло името произлиза още от траките и означава олов, поглед. Сега ще разберете и защо наистина така се нарича върха. Само да стигна до самото място. Откриват се почти 360 градусови гледки навсякъде, които са определено невероятни. Погледнете за какво става въпрос. София, Витоша. Просто на където и да погледнете е изключително красиво. Спиращи дъхът гледки. Наистина много красиво. Определено се заслужава да се посети. Преходът не е много труден. На места има направени и беседки, където може да седнете и да си почините. Повечето от преходът е в гората, така че дори през лятото, когато са големите жеги, може да се направи. Наистина много красиво. Поредният посетен върх от мен. Това си една снимка със знамето. Пускам дронът и продължавам към следващата ми дестинация. Но първо ще се полюбувам още малко на тези красиви гледки. Вече съм и на началната точка на следващата ми дестинация. А това тук е паркинга малко над Дъгалевския манастир. От тук започва и началото за следващата цел за деня, а именно Алековите водопади или по-скоро Горен Алеков водопад. Маркировката е бял-синя. Отново преходът пише, че е приятен около 50 минути до час, с не много голяма денивелация. От паркинга тръгваме нагоре, следваме маркировката. Като цяло по информация пише, че е добре маркирана, но ще видим дали е така.
За момента следваме бяло-синята, пак по-нататък ще видим какво е положението. Ето, че достигнах и първото място, на което може да спрете и да почините. По информация, която прочетох, това е единственото място по маршрутът. Чешмата с иконата на Богородица. Тече вода много слабо. Не знам лятото, ако дойдете изобщо дали ще има някаква вода. Има пейка, няма хубава гледка, но може да се скриете от силното слънце лятото. Като цяло през цялото време се следва бяло-синята маркировка и табелите за Симеонските езера. Ви се покрай Дранската река, като още в началото се преминава през две мостчета и продължаваме главно през гората. Вече като стигнем тук, чува се ехота на река Скакавица, към която сме се насочили, и към водопадът Горен Алеко водопад. Надявам се след малко сме там. За съжаление времето малко се влоши и започна слаб дъжд, но това няма да ни спре. Малко преди самият водопад се открива доста добра гледка към София. Сега малко мъгла. Със сигурност, ако времето е хубаво, ще се вижда доста по-надалеч. Но и така е красиво. Лек дъжд. Водопадът шуми. Птичките пеят. Идилия. Ето, че наближавам и самият водопад. Горен Алеко водопад. Няколко секунди и ще съм до самия водопад, до самата река. Ето го и водопада в целия му блясък. Ето ни е началото на следващият поход към Боянския водопад. Както виждате, има два прехода. Единият е лесен, се води, другият труден. Мисля да тръгнем по червеният и да се върнем по зеленият. От тук нагоре по червената маркировка ще направим кръгов маршрут. Червената определено е по-стръмна. Още се качим по нея и ще слезем по другата. Кръговия маршрут е около 6 км. Ще видим за какво време ще го направим. Няколко минути след като двете пътеки вървят заедно, стигаме до разклонение. Наляво е зелената маркировка и така наречената лесна пътека, а надясно е червената маркировка с трудна и опасна пътека. Тук пише, че пътеката с червена маркировка е стръмна, хлъзгава и опасна. Подходяща е само за опитни туристи с адекватна екипировка. За всички останали се препоръчва да използват алтернативната пътека, маркирана с зелено. Ще тръгнем по червената, ще направим кръгов маршрут и ще ви кажа впечатленията ми след като я мина. Дали наистина е така, има ли опасни участъци, няма ли, колко са опасни и така нататък. Ето, че достигнахме и следващата ни цел за деня, а именно Боянския водопад. Тук се открива и гледка към София.
Ето, че и днешните приключения са към своят край. Посетихме и Боянския водопад, който ще е последния ми маршрут за днес. Малко впечатление относно двата маршрута, по които можете да го посетите. Зелената маркировка и червената маркировка. Зелената маркировка определено е по-лесен. Няма такава денивелация, но е по-дълъг. Червената маркировка, който се води опасен. Не мога да кажа, че има нещо, кой знае колко опасно. Може би на 2 или 3 места има малко по-стръмни скали, по които трябва да се мине. Да, в ден като днешният, когато е валяло и влажността е по-висока, си има участъци, които са хлъзгави, но това е нещо нормално в планината след дъжд. Почти по всяка пътека можете да се подхлъжнете на всяка скала или корено дърво. Така че, сега ако имате страх от високо, не ви препоръчвам да минавате по нея. Но определено е по-красива. Виждате се почти през цялото време. Успоредно на реката, както днеска беше пълноводна. Има доста мини водопадчета и е доста по-красиво. Сега, ако решите да минете по нея, най-малкото бъдете с обувки за планина, с подходяща гайфа и подметка. Срещнах първо една майка с дъщеря, които бяха решили да слезат по червената маркировка с дънки и обикновени градски маратонки. Не можах да ги разобедя. Бяха се решили, че оттам ще минат. За мен това е малко несериозно, но всеки се решава за себе си. След това срещнах едно момче, което също беше с дънки и маратонки, дори беше и с палото. Но всеки решава сам за себе си. Имайте едно на ум. Заслужава си определено водопад да се посети, доста е красив. Като цяло, трите маршрута за днеска са около 20 км. Заслужават се и трите места да се видят. Да, времето не беше много хубаво днеска, но има и такива дни. Радвам се, че посетих местата един ден след първата движение. Какво повече ми трябва? Сега не знам защо са отбелязали тази червена маркировка като опасна. Не знам, може би имало някакъв инцидент или нещо подобно. Ако знаете, пишете ми в коментарите. Ще се радвам да прочита. Защото определено в България има доста по-стръмни и опасни, не толкова опасни, да го наречем технични пътеки, по които трябва да се внимава. Не съм виждал подобни табели. Но има някаква чешма, която като гледаме пресъхнала още от сега. Със сигурност лятото ще е още по-пресъхнала. Относно вода, няма на нито едно място до сега, нито по червената, нито по зелената маркировка. Така че носете си. Като цяло прехода не е много. 6 км е кръговия маршрут. Но все пак е хубаво да имате вода в себе си. Сега като слизах надолу, ми се върти една идея в главата, която ще се радвам да споделите какво мислите за нея. В България има много планини, повечето от които дори не са толкова известни. Ако не ме лъжи паметта, са около 39. Мисля да се направя едно предизвикателство и да изкача най-високия върх на всяка една от тези планини. Да, определено някои от тях няма да бъдат толкова внушителни, но всяка една от тях крие своя чар, така че мисля да се опитам да посетя всеки един от тях. Да, ще има такива по-комерциални и по-често посещавани като Вихрен, като Мусала, като Ботев, но ще има и такива, които определено ще са по-неизвестни.
Още се опитам да го направя и да посетя всяко едно кътче от България. А вие, ако ви е харесал този клип, може да се абонирате за каналът, да го харесате, да го споделите с приятели и до скоро виждане!